Факултет и колеж Сливен към Техническия университет София обучават студенти за професионален бакалавър и магистър в областта на модата, енергетиката, автоматиката и компютърните технологии, машинното инженерство, хранителните технологии, транспорта и туризма. Нашият факултет е създаден през далечната от днешна гледна точка 1986 година с постановление на Министерския съвет на Република България. Още със своето създаване, визията на създателите е била той да съчетава два вида образование – инженерно с педагогическо. Ние обучаваме общо в момента 540 студента в двете степени на обучение – бакалавър и магистър, като 390 студенти се обучават в степен бакалавър и 150 студента се обучават в степен магистър. Можем да се похвалим, че нашият факултет е един от факултетите в Техническия университет София, които имат най-много докторанти. Благодарение на силната научна дейност на нашите преподаватели и докторанти, включително и студенти, ние имаме и провеждаме две вече превърнали се в традиция научни конференции, както е профила на факултета инженерно с педагогическо образование, така и тези две конференции са в тези два профила. Едната е инженерна конференция, а другата е в педагогическата област. Специалностите, по които днес се води обучение в бакалавърска степен на обучение в факултета са 6 на брой и това са автоматика и информационни технологии, електротехника, компютърни технологии в машиностроенето, отоплителна, вентилационна и климатична техника, автотранспортна техника и индустриално инженерство. Като индустриално инженерство се води изцяло на английски език. Студентите, завършили специалност автоматика и информационни технологии, могат да работят като специалисти в областта на компютърните мрежи и системи, могат да извършват програмиране на машини и системи, могат да пишат различни компютърни програми. Студентите, завършили специалност електротехника, имат знание и могат да работят в цялата електроенергийна система на страната. Те могат да бъдат инженери в разпределителните дружества, в дружествата за пренос на електроенергия и за производство на електроенергия, т.е. в ТЕЦ-овете, ВЕЦ-овете, дори в АЕЦ в България. Студентите, завършили специалността компютърни технологии в машиностроенето, са подготвени да работят с най-съвременни програмни продукти, като AutoCAD, SolidWorks, TopSolid, CATIA и други такива, които програмни продукти се ползват и в най-реномирани фирми в машиностроенето в цял свят. Студентите, завършили при нас специалността отоплителна, вентилационна и климатична техника, могат да работят благодарение на знанията си като проектанти на климатични системи, проектанти на отоплителна, вентилационна техника, на топлоснабдителни и газоснабдителни системи, както и особено днес модерното и актуално да работят, да извършват енергийно обследване на сгради, свързани с енергийна ефективност на сгради. Завършилите при нас специалността автотранспортна техника излизат инженери с знания за работа с най-съвременен софтуер за диагностика на съвременните автомобили. И затова те са едни от най-търсените в страната специалисти в автосервизите и в транспортните фирми. Тъй като всички знаем, че съвременните автомобили са изцяло се управляват с електроника, а старите специалисти в автосервизите нямат необходимите знания за работа с тия съвременни софтуерни продукти. Другата специалност, по която обучаваме, това е индустриално инженерство и, както по-рано казах, при нея обучението е изцяло на английски език. В тази специалност ние се радваме на значителен интерес от чуждестранните студенти и обучаваме различни чуждестранни студенти в тази специалност,
като поради географското ни положение основният брой студенти по индустриално инженерство са от Република Турция. През 1987 година постъпих като асистент заедно с 10 други мои приятели и колеги. Тогава беше много трудно, малко студенти, малко преподаватели, но след няколко години, след добрата работа на младия персонал, създадените лаборатории, изключително много се оживи мястото. Факултета стана водещ в страната за обучение на инженерни педагогически кадри. Тогава имаше сериозна романтика, бяхме много инициативни, а и младостта налагаше едно сериозно вдъхновение за работа, за научна продукция и с годините аз съм много доволен, че успяхме в рамките на Теософия да правим това, което можем, едновременно с обучение на студенти и научна продукция, която според мен се наложи в страната и не само в страната, и в Европа и чужбина. Инженерно-педагогическия факултет със своята 30-годишна история според мен има уникални качества в момента. Възрастта средната е достатъчно по-малка от средната възраст на академичния състав в страната. Аз виждам едно сериозно бъдеще в факултета, защото ние сме единствените, които съчетаваме педагогическото образование с инженерното. Така че има с какво да се гордеем. Тук беше направен, знаете, първият автомобил с български дизайн, заедно с Стопанския факултет на Теософия, катедрата по дизайн. Наши възпитаници спечелиха конкурс за това и направиха един уникален автомобил. Благодарение на нашите спонсори, Mercedes, Samsung и други, ние направихме реален автомобил, проект, който вие всички видяхте, беше показван на много форуми в страната. Здравейте, намираме се в Центъра за дистанционно обучение на Инженерно-педагогическия факултет на Техническия университет в София. Казвам се Красимир Стоилов и в момента изпълнявам функциите на директор на този център. Центърът беше създаден през 2011 година по проект развитие на Център за дистанционно обучение на инженерно-педагогически кадри, финансиран от Социалния фонд на Европейския съюз. През първия етап на проекта закупихме платформа за дистанционно обучение Blackboard и обучихме администраторите и преподавателите, участващи в проекта, за работа с Blackboard. През втория етап преподавателите, участващи в проекта, разработиха учебно съдържание за Blackboard по 10 дисциплини. В хуманитарното направление това бяха дисциплините педагогика, психология, методика, аудиовизуални, информационни технологии и английски език. В техническото направление това бяха дисциплините електротехника, топлотехника, мода и текстил,
автотехническа експертиза и мениджмънт и икономика. През третия етап бяха обучени отново пилотно над 500 студенти, с които фактически се тества технологията и начина на работа с Blackboard от гледна точка на студентите. Развълнуван съм, признавам ви, но празникът е голям. За мен е огромна чест да ви приветствам с добре дошли на празника за 20 годишния юбилей. Факултета в Сливен е открит с постановление от 1986 година. Фактически той откликва на обективната необходимост за създаване на инженерни кадри, които първо ще отговорят на необходимостта на регионалната промишленост и освен това да отговорят на необходимостта за подготовка на инженерно-педагогически кадри, от които се е чувствала нужда в специализираното техническо образование. В общата история на факултета трябва да бъде акцентирана ролята на тогавашния председател на Комитета за култура Георги Йорданов, на когото факултетът дължи до голяма степен своевременното си откриване и представяне пред средите, от които зависи неговото откриване. Първите преподаватели, които дойдоха тук на щатна работа, са били доцент Янков от Габрово, доцент Чобанов от икономическия, сега наричан университет Димитър Ценов в Свищов и аз от Техническия университет в Руси. На следващата снимка са показани официалните лица, които вече споменахме. Те са на фона на новопостроеното общежитие, което само по себе си представлява строителен образец, изпълнен само от готови елементи на домостроителния комбинат в Сливен. На тази снимка е изобразен първия ръководител, професор Маслинков, който направи изключително много за създаване на основите на факултетната структура. В този важен за нас празник искам да изкажа най-сърдечната и дълбока благодарност към всички ректори на Теософия, ректорските ръководства, академичните съвети и всички факултети на Теософия за тяхната безрезервна подкрепа, която са ни давали през годините и продължават да ни дават. Ако днес сме толкова силни, ние сме силни благодарение на подкрепата, която винаги сме имали от Технически университет София. Накрая искам да изкажа благодарност и да поздравя всички преподаватели и служители от факултета с 30 годишният юбилей на нашия факултет и да изразя своята увереност, че нашият факултет ще продължи да се развива и уверено да върви в бъдещето. 3, 2, 1... Честит юбилей! Говорите ли, говорите?